прът, бе. Сега представи се да е петка. Заключваме и че. Бе, имам бата с 200. Бегай. Бегай, че сме с голф. Минава, обаче как ще излезнем? Не знам, бе. На магия ще излезнем сега. А по стълбите може да се спуснеш. Не може от тук. Не, от тук не искам. От тук надолу. Езерото. Шаолин голфче. Ала? Сега идвам, айде. А? Какво? Не те чувам. Добре, бе, няма. Те ще се тръгнат, аз докато съм дошъл. Ай. Сега, батай, какво правим? Кран? Да викам ли кран? Кой, бе? Ти с колата. Той има ли някой там, бе? Има, нали това ти? Верно. Това тук не е минаване, бе. Бате, давай през храстите там. Ти я гледай, свали джама и гледай там, къде си. Минаваш. Колко има место? Имаш место, давай. Колко? Изправи. Изправи. Не може. Изправи. Ще удареш. Давай. Минаваш. Давай. Опа. Ти си бате нещастник. Дай вляво. Дай вляво. Що ми казал да те, бе? Защото не го виждам. Бате човека, бате. Отзад има и кошче са. Сега няма минаване. Дай през храстите, бе. Не може. Аре през храстите мини, бе. Аре, загаси.